Здравейте! Днес ще ви покажа как да си направите ето това нещо, което съм си го кръстила пумпа от триъгълник. Вътре има барут от клечки кибрид. Ето тук се пали, съм го направил в едно светилче и да. Ще ви покажа какво представлява това, ще го запалим и да. Необходимите материали са, това е самоделка, само кажа, за тези, които не могат да познаят, че е самоделка. Нужните материали за това са едни клещи, кибрид и няколко листа. Един лист ще ви ето така да го сгънете и вътре с тези клещи да натрошите барут от клечките кибрид. И плюс това няма да ви трябва една кутия клечки, ще ви трябват около 10. Аз малко похарчих. И в един такъв триъгълен пумпа, така го наречем самоделен, съдържа 2 кутии клечки кибрид и не представлява нищо, кой знае какво. Ще ходим да го запалиме. Ето тук може да видите колко клечки съм събрал. Доста така. Между другото, очаквайте много скоро тест на пиратки, коя е по-силна, и клипове с АТВ-то мотокрос. Още за това мисля снима в канала. Да. Ето отново какво представлява това нещо. Забравих материалите, още други материали. Тиксо и ножица, обикновена ножица и ето такива кърпички, за да направите фитила. Сега няма да ви показвам как се прави, в друго видео, може би по-другото видео, след теста на пиратките. Ще тестваме доста силни пиратки, надявам се, защото ще отида до един пиромагазин и ще купя доста силни, така че да, яко грамено очаквайте в този канал, яко клипчета с пиратки. И така, нека преминаваме към запалването на това нещо. Между другото, сега ще ви кажа какъв му е ефекта. Ефекта му е, запалвате от тук, гори някъде и вътре, когато се възпламенят клечките кибрид, започва се върти много яко, трае някъде около 3-4 секунди. И да, защото, примерно, ако искате да трябва повече секунди, ефектът му е по-голям, вътре може да сложите, примерно, пак клечки кибрид, барут от клечки кибрид и примерно си купите една кутия едногръмки и да извадите барута и да ги смесите и хубаво отново да се отдалечите. Защото не се знае, може пък и да гръмне, защото съм самоделка, така че може да не се върти, а да гръмне. Така че винаги внимавайте, когато правите самоделки, дори не правите самоделки. Тази е горе-долу безобидна и затова си ги правя. И не е лошо, примерно, да си направите 20, да си ги сложите в една кутия празна от пиратки триъгълници и така да си имате, примерно, нещо, когато не ви се гърми, а ви се прави нещо по-забавно, нали, с пиротехническо изделие, това може да си направите и да си го запалите. Ами преминаваме към запалването на това нещо. Ето ви запалването, сега ще ви запалим. Не знам колко се чува. Така, ето го. И да. Окей.
това хора гръмна. Не знам защо, но много. Така че, да, сега ще ви покажа какво остана, ако успея да го намеря. Гръмна доста яко, така че ще си направи още едно. И да, сега ще ви покажа, ако го намеря, какво остана от това нещо. Ами, хора, надявам се сте видяли как гръмна доста яко. Ето какво остана. Горе това е. Беше доста яко. И смисъл, да. Така че, както ви казвам, не е сигурно дали при самоделката дали ще гръмне и дали ще се възпомени само. Просто трябва да внимавате. И не ви препоръчвам да си го правите, или ако искате да го правите, с някакъв голям. И горе-долу това е. Надявам се да ви хареса този клип. Ако така, оставете ни лайк. И да, чао!